भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयं धीरये читаем от Шримад Бхагаватам, 11 песен, 6 глава, текст 46. Тава викридам Кришна, тава викридитам Кришна, нарнам парамамангалам, карна пиюшам асадья, тяджантья дня сприхам джанаха. Тава, твоите, викридитам, заявление, Кришна, о, Кришна, мир нам, за хората, парама мангалам, върховно благоприятни, карна, за ушите, пиюшам. Какво значи пиюшам? Пия. Не, пиюшам значи нектар. Нектар. Пиюшам. Асадья. Санатан Госвами казва в молитвите си към Шриман Бхагаватам, че всяка дума е пиюша. Нектар. Асадья. След като е вкусил, тя джанти, те отхвърлят, а ня, всички други неща, сприхам, жал техните желания, джана, хората. Превод. О, мой скъпи Кришна, твоите забавления са върховно благоприятни за хората и са опияняваща напитка за ушите. Пиюша. Опияняваща напитка. Пиюша. Нектар. Вкусвайки такива забавления, хората забравят желанията си за всичко друго. Аня, аня сприха. Всички други купнежи изберняват. Аня сприха или желанието за неща други, различни от Кришна, показват, че материалните желания да се наслаждаваме на пари, съпруга, деца и така нататък. В крайна сметка материалистът може да желая религиозно спасение за личното си удобство и удовлетворение. Но всички такива желания са светски, тъй като на духовна платформа чистата душа мисли само за удоволствието на Бога и заслуженето му. Затова един чист предан никога не изоставя Кришна дори за миг, макар за удоволствие на Кришна, може да изостави цялата Вселена. Изоставя цялата Вселена, но никога не изоставя служението на Кришна. Коментари? За един сега 5 лева за цялата държава. Да. Всеки има нещо в своя вселена в ума си и има желание да експлоатира нещо и да се наслаждава. Обаче... Просто може да отречеш от забекалящи се неща, просто когато и позиция е тебе, че може да отречеш от всяко едно. Да. Но в бхакти е паралелно от отказването от нещата и не отказването от Кришна вървят заедно. Всъщност първо е това да добавим Кришна, да добавим служенето на първо място чрез слушане на тези нектарни дейности и качества на Кришна, имената му Киюша, този нектар и тогава другото, аня сприха, другите желания стават, както каза Нарутам Дас Тхакур, тучават, незначителни, несъществени. Не се опитваме първо да изоставим желанията и после да развием желание за Кришна. Така не може да се получи. Еми, да, опитваме, може да се опитваме, но ума, той работи като машина, той си следва самскарите. Каквото се е запечатало и отново го търси. Затова трябва да създаде нова самскара, първо в ума и после, когато ума се пречисти, вече има
директно възприятие и преживяване на нектара на Кришна. Това е, да, това е естествения път. Въпросът е, че при много хора това също е трудно да стане, защото те са на такова ниво поради липсата на другото отречение, че не могат да станат необходимостта да прибавят Кришна към живота. Е, в това е ролята на посредниците на милостта на Бога. Това са неговите предани, които, както прочетахме преди няколко стиха, изпитват болка, виждайки как другите са объркани по този начин и тичат след неща, които са безмислени и така проголяват ценния си живот. И затова и тази болка, която изпитват, ги потиква това със страдание. Със страдание. И изпитваш страданието на другите и ги кара да се опитнат да помогнат, да ги убедят, да им отворят очите, както се казва. За да стигнеш до това заключение, ти трябва помощ, да, нали, за това ведическата литература толкова се възхвалява ролята на тези личности, които от името на Бога играят в ролята на Мога, в карната игра на Антоягата. Мога Антоягата. Да. Страданието. Да. Следващия текст. Шая, лежайки асана, стоейки атана, вървейки стана, стоейки снана, къпейки се, крида, развлечения, асана, ядейки адишу и другите дейности, катам, как вам ти приям скъп атманам, себе, ваям, ние, бакта, твоите предани, тяджейна. Тя че има, могат да отхвърлят хи, наистина, превод. Но, скъпи Господи, ти си върховната душа и затова си ни най-скъп. Ние сме твои предани и как е възможно да ти отхвърлим или да живеем без теб дори за миг, докато ние, дали ние лежим, стоим, вървим, къпем се, наслаждаваме се на разпускаме. Наслаждаваме се на почиваме си, ядем или правим нещо друго. Ние постоянно сме заети в твое служение. Това е стандарта за преданост. Независимо дали лежим, седим, вървим, стоим, правим, къпем се, ядем или правим нещо друго или си почиваме. Или се забавляваме. Кридита, както прочетахме, беше забавление на Кришна. А тук е крида. Такива развлекателни дейности някакви. Играем хоро, докато някой свири на гарта. Това е кридита. Разпускане. И тук се казва, няма проблем. Когато човек има преданост, независимо дали спи, яде, играе хоро, мисли за Кришна, не може да го забрави дори за миг. Превод. Коментар. Човек трябва постоянно да е зает в служение на Бог Кришна. Като слуша за Кришна и му служи, ние може да изоставим илюзията, да се опитваме да се наслаждаваме на нещо отделено от Бога. Ако ние пренебрегнем слушането и служенето, нашите умове ще бъдат объркани от илюзорната енергия на Бога и ще гледат на света като нещо отделно от Кришна. Тогава и ще го приемем за място предназначено за нашето сетивно наслаждение. Грубото невежество не носи нищо друго, освен неприятности за живото същество. Никой не иска неприятности. И тук даваме на формулата. Ако искаме да ги избегнем, трябва да се противопоставяме на невежеството, с което се сблъскваме. И отвън, и отвътре. Невежеството в Кали-юга
е много тежко, много така гъсто е, интензивно, от всякъде натиска, натиска, натиска. И вътре, понеже също сме деца на Кали-юга, отвътре също има голяма доза невежество и оттам също има натиск. И ние трябва да се противопоставяме с усилия. Усилията не са... Усилията значи импулса, нежеланието, инициативата от наша страна. Просто да правим тия дейности. Наслушане и възпяване. И помня основните дейности в бхакти-йога. Само това е. Много е просто. Трябва да се включим в контакта. И тогава не е въпрос, нали, доколко ние сме квалифицирани, доколко имаме сила да се преодолеем анартите, замърсяванията си и желанията си. Не. Трябва просто да се включим. Да слушаме и възпяваме. Но както ти кажеш, и това е трудно, защото за да искаш да се включиш, трябва да има първо някакво разбиране, приемане и после и желание, някакъв вкус. Обаче той идва с постепенно с пиенето на тая напитка. Първоначално тя не е пиуша, не е нектар. Кристе, толкова са далеч от ежедневието ми. Нищо не разбирам. Това е тая вселена. Кристе описания. Да. Чувства за вина. И да, вменяват ми чувства за вина, както каза Бабо. Нека се живее, живота е спокойно. И има такава резистентност в ума да иска да продължава да слуша, но Рупа Госвами казва. Нормално е това. Рупа Госвами казва, докато го има материалното замърсяване, или това е болестта на материалното замърсяване, което виша е една дума, която се използва за материално привличане и отрова. И двете неща е едно. Отрова, като някой път се използва думата за отрова, някой път за материално пристрастяване, привързаност. Тоест, материалното влечение е отрова. И това е болест. Седно си погълна отрова и хронично си болен. И група Госвами казва, докато го има това, този пиуша нектара на думите на Кришна и неговите имена, има вкус на... Не е сладък, не е нектар. На какво? Не. Не е то конкретно нещо. Горчило е, горчило е. То е сладка напитката. Нектар е, обаче понеже те си болен и като е пиеш, вкусът е горчив. Жълтеница. Той дава пример в стиха с жълтеницата. Когато си болен от жълтеница, ядеш сладко. Жълчката навсякъде. Доктор дал научно обяснение, защо ти горчи всичко, жълчката е навсякъде. Очите ти са жълти и всичко е... Всичко, ти си жлъчен, всичко ти е горчило. Тоест, сладкото най-вече ти е горчило. И какво казва Рупа Госвами? Продължавайте, ядеш сладко. За да се излекуваш, когато се излекуваш. Минаваш на дихидратия. Научното обяснение на древните стихове. Минаваш на дихидратия. Тоест, минаваш на истинска пиуша, истински нектар. Продължаваш да го пиеш, макар да ти е горчив в един момент, когато почнеш да го оздравяваш. Вау! То било сладко. Още един стих. Твоя от теб упабхукта. Вече си се наслаждава. Упабхукта. Срак с гирлянди. Уганда. Аромати. Васа. Дрехи. Аланкара. Украшения. Чарчета. Украсен. Учища. Остатъци от твоята храна. Боджина, ядейки, даса, твоите слуги тава, твоите маям, иллюзорната енергия. Джаеме ще победят хи наистина. Разбирате ли смисъл?
думите, дума по дума. Джаема Маям ще победят илюзията. Как? Като ядат, о, като ядат. Това запомним поне. Боджа, ядейки учища остатъците от храната. Просто като украсяват себе си с гирлянди, ароматни масла, дрехи и украшения, които ти вече си използвал, като ядат остатъците от твоята храна, като ядем остатъците от твоята храна, ние, твоите слуги, ще победим иллюзорната ти енергия. Ясно е в този текст, че Удава не се обръща към Бога с молба за освобождение от иллюзорната енергия. Като личен поверителен, близък предружител на Кришна, Удава без съмнение е съвършено освободена душа. Той се моли на Бога, понеже не може да търпи или да понесе мисълта да живее без Кришна дори за миг. Това чувство се нарича любов към Бога. Удава се обръща към Бога така. Дори ако твоята илюзорна енергия се опита да ни атакува, мой Господи, ние много лесно ще я победим с нашите могъщи оръжия, които са остатъците от твоята храна, дрехи, украшения и така нататък. С други думи, ние лесно ще победим Мая чрез Кришна Прасада. А не през чрез безполезни зрителни разсъждения и умствена еквилибристика. А чрез философски спекулации и разсъждения, умствени разсъждения. Ето виждаме колко е приятен и лесен процес на бхакти йога. Няма нужда от напъване и свръхинтелигентност за разбиране и за помнене на шастра, за медитация, в която има постоянна борба. Тук просто трябва да предлагаме на Кришна под формата на негова мурти тези неща, които бяха изброени. Украшения, дрехи, ароматни масла, цветя, аромат, храна и после да ги приемаме. И така ще победим Майя. Коментари? Напомня ми на мен няколко истории. Така, вкъщи има един комикс. Я не съм сигурен точно за имената, но примерно на Нараяна и Вишну. Mm-hmm. Вишну и си говори с Нараяна. Нараяна и Вишну му казва, каже един мой истински предан на мен. Защото Нараяна така се заболява самочувствие, нали, че е така, нали, възвишен. И отиват в едно село и гледат един селен, който работи на конето и го наблюдават през цялото време. И той и забелязват, нали, че той през цялото време повтаря името на Бога. През цялото време го помни и отиват и го питат, нали, колко често, нали, го правиш. Нали, през цялото време, освен когато не се налага да работя, нали, за да ям. Нали, и така Вишну му показва, каза, ето виж, нали, е, това е истински мой предан. Нали. Тоест, от тук, нали, направих връзката с това, че не трябва да си някой много специален. Mm-hmm. Да го правиш това нещо. Mm-hmm. В християнството има няколко такива истории, но че съвсем простичките хора, нали, си правят простичките неща. Mm-hmm. Може би са Нарада. Вишну и Нарада. Вишну му показва на Нарада. Да. На Нарада. Един такъв със едно такова. Да, Нарада. Нарада. Нарада е велик предан, но по някой отива и пита Вишну. Или Нараяна, това е най-съща личност, и му пита кой е, да, кой е. Покажи ми твой велик предан. И Вишну му показва, ето, ето това е тази история, илюстрира обикновен човек, който си работи. И така го обвързал с работата си. Явно ли това е пулката? Трябва да работя,
И когато работиш, си повтарям. Си мисля добре. Обаче, всъщност, от вашата гледна точка изглежда, че това е нещо тривиално. И много хора смятат, че това е само за жени, за шудри, за някакви такива, което не е способно не могат да разсъждават. Интелектуално усилие, няма капацитет, нали, може да се нали, да повтаря там. което е абсолютно перде. Това е най-висшия мистицизъм. Шива, който е господаря Йогешвара, господаря на всички мистици, той повтаря непрекъснато всяко име. Той е пример. Шива е всъщност най-добрия вайшнав, той е пример за постоянно повтаряне. Това привидно просто повтаряне, всъщност това е нещо, което да мога да направим, да влеземе в предверието на това нещо. Поне. Това е бездънно и е голямо вълшебство. Просто има голяма опасност нещата, понеже изглеждат прости, просто повтаряш. И дали просто повтаряш? То не е просто повтаряне. Това е ангажимент за тялото, за ума, за интелигентността, за душата. Каквото и да е душата, нали? За повечето хора дори да нямат концепция. И целият този процес и самото свято име е самия Кришна. И всъщност, нали, в това име се казва, то не се различава от Кришна, но в, нали, тези, които повтарят името, в началото им се разкрива. Нали, за нас е просто име. Обаче то не е различно от този, когото то обозначава всъщност. Той е той. И в началото се разкриват първо качествата на тази личност, после се разкриват неговата форма и изниква от името. Всички тези неща излизат от името. Постепенно човек те реализира тези аспекти и накрая човек влиза в самите забавления на Бога чрез името. Така че привидно някой просто повтаря, а той всъщност пътува в измерение и навлиза в съвсем други светове. Вчера вървим към плажа и поставяме упражнение, нали, предизвикател се какво се води. Значи, аз ясна и Жилен. И, нали, играем на предизвикателство или истина. Предизвикателството е 5 пъти да повториш Хари Кришна, там малко цялата. И, нали, като си отброяваш на пръст, нали, защото вървим тримата. И сега всеки разказва какво се е случило по време на тия 5 повтаряния, нали, дискусия водим след това. И аз казвам, ето сега повторих тук, обаче сега пръсти се точно как бяха, нали, тоя, след мантрата или преди мантрата го слаха, нали, нещо объргах тук, после някаква вълна чух нещо такова, нали. Това във водата ли ста? Не, вървим в гората и това е упражнението, нали, това е предизвикателство. И ясно, нали, вървете наясно, и тя казва, аз си го изпях, нали, това нещо. Нали, 5 пъти си го изпява, да. Там от някакъв диск, нали, чува нещо. И си го изпява и така ми направи впечатление, че тя така си се потопила в това и със радост го е направила, нали? Не е мислил за пръсти. На пръсти. Не се оплява като тази. И това е такъв, може би, пример, нали, как нямаш нужда от много интелектуални истории, за да можеш да разкриеш личността, нали? По своя си начин. Да, но всъщност от това го има и това е там, но после на някакъв следващ етап самото име започва да той се разкрива. Все едно ти повтаряш примерно пред една сцена, пред една сцена с завеса, още не са дръпнали завесата и ти повтаряш. Примерно ръкопляскаш, нали, да се появат актьорите нещо. Кой в един момент някой се показва леко, примерно. После и в крайна сметка, в един момент после се показва един някой, който, примерно този, който анонсва, анонсъра, и после се разкрият все повече неща и накрая всъщност започва цяло представление ти се разкрие. И святото име е така. Първо, Кришна само нещо мърда завесата, после го чуваш, че ходи нещо. И така нататък се е повече неща, докато накрая видиш, нали, тук
И започва магията. Нали? Това много е. В смисъл, че не зависи от... Не е процес на въображение или на... по този начин, ами е... Ние чакаме той да, с нашите усилия да го удовлетворим, да той да склони и да благоволи, да... Ние не знаем защо той би избрал нас да ни се разкрие, но ние се надяваме и се молим и той... Може би. Крайна сметка... Това, което ти казваш. Крайна сметка, да. То, илюстрацията, например, е, че много е просто и най-естествеността, особено когато човек не е обременен. Няма предразсъдъци или някакви, сега тук схема каква точно е. Нали? Тая детска невинност, затова и Прабхупад е казал, трябва да повтаряме Харе Кришна като дете, което плаче, нали, с искрено желание и купне, нали, за майка си. И тогава е абсолютно невинно. Няма нищо. Няма посредници, няма други амбиции някакви. Но не е толкова просто, защото умът ни е много, много обременен и чакай сега тук как се прави. Не, просто други не. Как се прави това, защо? Да. И постоя хиляди въпроси. И така. За тая простота не е толкова лесна, но естествено трябва да бъде. Естествено и когато, нали, това се нарича, нали, това е висше ниво в напредъка. Когато естествено има желание купнешно. Преди това го правим с... някаква дисциплина, нали? Определен брой пъти, в определено време, най-добре. И тренираме, обучаваме ума. Иначе той сам няма да, естествено, да тръгне в момента, в състоянието, в което е. Няма да тръгне на там. На някъде това, друго. Както при музикантите, ти да можеш да свалиш и да, нали, да даваш, да. Трябва пръстите вече да няма сами, мислиш. Сами, да, не мислиш, че е къде на висна. Точно това е също друг пример, който дават ачарите. Нали, толкова пъти си го правил вече и тогава започва истинската импровизация. И тук така импровизацията не е в този смисъл, че, нали, почваш нещо да се въобразяваш, а просто става естествено. Импровизацията означава спонтанност. Нали, това е спонтанно, започваш да повтаряш. Да имената и да помниш Кришна, без да се замислиш и да кажеш, сега трябва да го правя, защото еди какво си. Просто е спонтанно, което идва като резултат от практиката, да бъде обучен ума и на практика така оформен по този начин, което си изисква усилия. Защото ние сме полагали много усилия да го тренираме, да го формираме по определен начин, в което е сега. И трябва, и той си върви, нали, по това течение. И ние трябва да заставим противно на течението, на спонтанните му мисли. Където клонят, ние трябва да вървим. И затова Шива Бхакти Сиданта Сарасвати казва, че трябва да го налагаме ума си. С обувки. С мантрата. Нали? И с метла. Така, с метлата и с обувки. Да не вземаш метлата и всяко сутрин трябва да го налагаш. Което означава, че му казваш сега ще правим това. Сега слушаме звука на мантрата. И си е борба, докато не достигнем, нали, това е спонтанно ниво. Когато има вече общение. Християнския термин. С Бога. Той се разкрива. Дори да не е дръпната завеста. Нали, затова има три етапа. Първият се нарича нама парада. Парада значи с грешка, с оскърбление. И това означава първо означава, че можеш да извършваш някакви дейности, които са разочароващи. А парада значи буквално това нещо, което против служението и обожанието на Бога, които разочароват Бога. И тогава святото име се отдръпва и не се разкрива. Няма как. Ако, нали, аз искам да те видя, но правя неща, които ти си казал, че не обичаш и няма как да те видя. Няма. И затова трябва да ги избягваме, но едно от тези грешки е да го правим тази дума на санскрит прамата или на английския distraction, разсеяност едно, означава и другото означава лудост. Просто умът не е напълно отклонен.
И това означава и така, небрежно отношение. А механичното също е това, че означава, че не си там, не присъстваш. И това се нарича нама апарат. Ти повтаряш, но не си там. Или си там за много малко и после си някъде другаде в съзнанието си, в фокуса. И затова е нама апарата. Няма тъмнина е. Святото име чака. Чака да се, не се проявява. Повтаряш само някакви звуци, които не са святото име. Не се проявява. А, за да се прояви, защото е личност, трябва да се обърнеш. Нали? Лично, нали, с това желание скупнеш. Моля те. Нека да те помня, нека да ти служа. Това е Прабхупад, така превежда Хари Кришна мантра. Нека да ти служа, дай ми възможно да ти служа, не ме отхвърля. И когато с това настроение повтаряме и полагаме усилия, свято име почва постепенно да се разкрива. И от тъмнината, от мрака, почва да изгрява слънцето. И не го виждаме още слънцето, но светлината се показва, нали, сутрин преди изгрев. И това се нарича нама абхас. Нали, етапа между нама апарат, между тъмнината, между шуда нам, където чистото свято име се повтаря и Кришна го виждаме. И нама абхас е много високо ниво, защото това означава, че вече се освободил от материалното. Няма пречки. И само остава да се прояви изцяло. Но когато светлината е тръгнала, виждаме, тогава вече сме сигурни. О, само остава някакви минути или половин час. И слънцето ще се покая и ще го видя. Но всъщност ние не се молим за това, макар че и това го има, нали, Шрила Прабхупад, това човек трябва да купне и да види Кришна, но не просто да го види, както някой един казал, с нощи видях Кришна, сънувах Кришна. И Прабхупад и какво направи? И той не знал какво да каже, защото няма идеята, че за да видиш Бога, искаш да му служиш. Като го видиш, ти това ще си служил. Видя го, това е. Той танцува за мен. На сцената. На сцената. Да, да. Трябва да ръкопляска на всички. Какво направи? Въпросът е какво правим. И това е първото за предане. Дали ще го видя, дали ще се разкри Бога или не. Въпросът е да служа. И затова молитвата е най-вече Кришна. Искам да ти служа, не искам да те видя. И това е Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, така да казвам. Не трябва да казваме, аз искам да видя Бога, а да действаме така, че Бога да поиска да ни види. О, това живо същество има толкова силно желание да служи. И така, и тогава той иска да ни види. Доведете Цецо. Донесете го. Искам да го видя. Чувал съм. Препоръки, много препоръки. Почва да валят, нали? Препоръки, да. Искам да чуя, И Кришна, когато пожелая, тогава вече няма пречки. Но за да достигна до това, нали, такова трябва да желая. От една страна не искаме да го видим, искаме да действаме така, че той да пожелая да ни види. От друга страна, нали, пропадка, трябва и да искаме да го видим, но с това желание, за да му служим. И двете неща ги имам. Просто желанието за виждане не е най-както казваш, да се показваме после за ръкопляскане, за да направим нещо за него, да го служим. И за това пропадка историята, че всъщност в крайна сметка каквото и да е желанието, свързано с Кришна, по някакъв начин да ни свързва с него, е пречистващо. Дори и крадеца, който искал да види Кришна, за да му краде украшенията, както чухаме тук. Тези украшения са специални, махапрасада, които те постоянно му дават на Кришна подаръци, украшения, гирлянди, цветя и той. И ги раздава, но той крадец, той казва Прабхупад, бил толкова съсредоточен, трябва да видя Кришна. И накрая Кришна се появил като малък. И крадеца иска, о, скъпо дете, колко си прекрасен. Дай ми някой от твоето украшение. Той си представя, не само една от гривните му, огърлиците, като видял, нали, диамантите, скъпоценните камъни, инкрустирани върху злато. Това ми стига за целия живот, може би и за следващите поколения. И, дай ми само едно. И Прабхупадка. No. My mother will be angry. Майка ми ще ми се кара, ако види, че ми липсва някакво от украшение.
И той казва, борете се, борете се, така го оговаря. И обаче, докато го правя всъщност, той се... И накрая Кришна казва, о, райт, добре, ще дам, ето ти. И той вече се пречистил и станал чист преван. И това е Прабхупад, която дава история илюстрираща, че само Хаурада по някакъв начин трябва да искаме да се свържем с Кришна. Но най-добре е да го желаем от самото начало, с чист мотив, с мотива да му служим. И без значение дали той не се разкрие или не се разкрие, но със сигурност, с желание да слушаме, да чуваме и да, нали, лично да се обръщаме към името, точно се едно, говорим на личност и общуваме с личност. Това е така, един от най-силните начини, за да се съсредоточи ума. Когато казваме мантрата като обръщение. Ние го знаем това, но когато започнем, ума е свикнал вече и включва копчето на машината. И затова трябва да се връщаме, да се спираме, да казваме, не, сега се обръщам към личността на Бога и го наричам по име. И му говоря с името. Разказвам, че с практиката става все по-добре. Да. Но с практиката, която се опитваме да избегнем тези грешки, които споменах, ако практиката не е изпълнена с грешки, няма да стане по-добре. Тоест практиката не е истинска. В смисъл, примерно, да, примера с ученето и с тренирането с някакъв музикален инструмент или нещо, трябва да следваш формулата, учителя, да е, ако, примерно, малко дете, пиано как започва, сега това ще правиш, и така, има някаква методика на образа. Ако седне нови, то отвори, почне дън-дън-дън-дън-дън, с чудосове да го прави по цял ден, няма да има ефект, няма да стане виртуоз, трябва да следва учителя, както каквото го кажи, съответните там, нали, акорди и неща, лявата, дясната ръка. И така ни практика, но практика, която е осъзната. Това е неоскърбителното. Другото е оскърбително, неосъзната практика, някакво нещо правиш там, тръка-тръка, върви нещо. И Четани Чаритамрита казва, повтаряне с оскърбление, с грешки, не дава резултата. Няма да се пробуди любовта. Да, претамост. Няма да се пробуди. И това може да го правиш много живот. А в този случай, нали, тамас поради самата си природа не може да го повтаря осъзнато. Да. Отново се повтаря, получава като затворен кръг. Той поради природа си може да го повтаря осъзнато, а тъй като го прави така с оскърбление, пък не може да получи резултат. Като не може да получи резултат, не може. Нали, започваш от някъде. Един вид започваш от получава. Така. Не. Параграф 22. Историята. Трябва да започнем от някъде. Осъзнаваме, че сме в тамас. Как може да се измъкнем? И може ли? Може. Би трябвало да може. Може. С усилия. Да. Получава се, ако се пусне по течението, нали? Но тогава нищо не става без усилия. Или може би, защото все пак това е постепенен процес. Ако се разглежда кратък прождук от време, изглежда напълно невъзможно. Има един фактор Хикс. Постепенен процес. Фактор Кришна по-скоро. Ако разчитаме на собствените си усилия, може да се получи това, което казваш. Изолирана система. Но ако човек разчита на Кришна, което е всъщност големия трик, и тогава Кришна може да реши да ни извади от порочния кръг, нали, в който ние влизаме. Се шамар за врата. Може, той може да реши как някой път може да се целувка или с прегръпка, зависи, той си знае. Затова е много индивидуално, Кришна как ще подходи със всеки. Няма строги точни правила. Въпросът е, че ние двете неща ги. Фактора Кришна и фактора на усилието ни. Не може да се измъкнем от блатото, ако не искаме. И не тръгваме, нали, на нещо да правим движение, да излезем. Ти си в тамас и знаеш кое под... Разбираме, нали, това е
слушаме и ни се казва. Кришна обяснява приема много неща, кои са признаци, дейности, настроения, които са в тамас. И това трябва да го избягваме. Това е част от живота. От живота ни, навици и така нататък. И знаем кои са тамастичните навици, тамастичните храни, тамастичните дейности, настроения и тях почваме да ги избягваме. И вкарваме сатва. Сатва означава чистота, регулираност, сатвично време, рано сутрин. И когато почнем да добавяме, нали, сатва, тогава ума става по-лесно става. Нали, да го насочваш, да го канализираш в посоката, която искаш. И това е твоите усилия. Правиш го това. И най-вече се пречиства, и като слушаш тези описания, нали, за Кришна или думите на Кришна от Бхагавад Гита, но пак слушаш ги, което е по-лесно да слушаш, отколкото, нали, някой, който говори и ти казва неща, нали, и това го правим. Нали, всеки има опит, докато чете книга и в един момент прочева цяла страница и какво беше това? През това време някакъв се отлетял при нещо, те е хванал там. Но обикновено, като четем, следим, нали, какво четем, или ако някой ни чете, зависи пак как се чете някой път, ако се чете монотонно, заспиваме и започваме да си мислим за други неща, но обикновено като си четем, като слушаме по-лесно, съсредоточаваме после това, което сме го чели, не остава. Каквото е да четем или гледаме филм или нещо, и това си остава, нали, после да си спомняме за това, или като говорим с някой, си спомняме разговорите и нещата. Време, и когато... Да, всичко се обработва. И когато слушаме за Кришна и четем, това остава отпечатък и почвам да мислим. Когато повтаряме, това спомен идва. И така, слушаме, пречистваме се, къпем се, ставаме рано, ядем чиста храна, сътвична, общуваме и така. И всичко това нещо е резултат на усилия, които, нали, ни полагаме и ставаме по-сътвични, пречистваме съществуването си и се молим на Кришна да се намеси също така и да дигне булото, нали, както и Шупанишат. Махни това, тая пелена, за да мога да те видя. И се молим на Кришна също да отмести, когато по негова милост някой път просто става. Не знаем как става. И борим се и не можем. Ума тежи, натиска. Някой път изнаш там много лесно и леко. Леко е, сътвично. Сатва е лека. И не знаем как. И това се дължи и на милост също. И двете неща ги правим. И тогава има постепенен процес да прекъснем веригата. Не е безнадежно положение. Макар, че понякога не изглежда безнадежно. Но ти каза, че е процес, нали, на постепен процес. Стъпка по Кришна го казва. Нали, за медитацията. Ако шана, изглежда шана, само крайните стъпка, положения, изглежда невъзможно. Възможно да прескочиш едното от другото. Така, да. Но те това го отчитат ачарите. И го казват това настроение, че са безпомощни. Аз съм безпомощен. Затова и се отдават. Кришна молят, само ти. Аз опитах всичко, не успях. Провалих се. Моля те обаче, по твоята милост ще бъде възможно. По твоята милост, в четане черната мрита и невъзможното, Кришна Даска Вираж, и невъзможното става възможно. И това е невъзможно с наши усилия да се преборим. И двете неща съществуват, и нали, усилията и смирението, защото да. Ако са само усилия без смирение, човек стига до някъде и добре се отклонява и така. Ако е някакво такова фалшиво смирение, но без да се полагат усилията, то пак. Да, тогава отиваме в историята, нали, аз се моля на Бога да ме спаси и разчитам напълно на Него. Нали, качил съм се, да, идва потопа, идва кора, плотка, качва се, не, Бога ще ме спаси, аз разчитам на Бога, аз съм се отдал, идва някой друг, идва хеликоптер, качва се, вземаме, нали, ще залее водата на цунамито, не, аз разчитам на Бога и накрая вуп, заминава. Заминаваме, обаче ние съм много благочестив, отивам в рая и отивам, виждам го Бога и му държа сметка. Защо ме излага? Казва, че ти ще обеща, че ще ме спасиш, ако се отдам. Аз се отдавах и накрая се отдавих. Отдавах се и се отдавих. И Бога, и Даре, аз направих всичко за да те спася. Изпратих лодка, изпратих хора, изпратих хеликоптер.
ти просто не искаш да приемеш въобще. Тъй това е, да казваш, аз разчитам на Бога, но нищо да не правиш. Това разчитане се проявява в следване това, което той казва. Кришна, така, преди това, не преди това, в Багавдгите преди това. Когато го правим, това означава отдаване. И затова и процеса на отдаване започва е нещо практическо в първите етапи и после е въпрос на вече на настроение. Но първите са анукуласия. Не. Да, анукуласия е пратикул. Анукула значи прави всичко, което е благоприятно и отхвърлям или избягам, което не е благоприятно. Това е действие. Избор. Решителност. И това е част от отдаване. Да. Нали, говорим за това, че хем трябва само да си помагаш, хем, нали, да зависиш от Бога. И всъщност повечето правила са, нали, трябва да намериш някакъв баланс, защото има едновременно изискване за много неща. Примерно, трябва да правиш това, но същевременно трябва и това. 10 неща едновременно трябва да правиш. Нали, 6-те съвета, 10-те съвета. И всъщност проблема е, че всъщност единственият възможен начин човек да ги приложи на всичките неща е да отиде на друго ниво на съзнание, защото на умствено ниво човек не може да съвмести няколко неща. Ние превключваме или това, или това. Или мисля за това правило, но докато правя това, нарушавам това. Или пък правя това, докато правя това, не съм осъзнат за другото. И всъщност, за да ги съвмести, човек трябва да мине да излезе от обичайното си състояние. И това вече е йога, някаква форма на транс, където си едновременно осъзнат за всички тия неща. Всичко е кристално ясно. Но точно това състояние да... Това ми остана Кришна, да може да видим... Няма... Кажа, че има една статия за това, какво доктора каза. Dance between humility and passion. Dance between... Humility and passion. Смиренност и... И passion. Страстно, действие. Да. Танца между действието и смирението. Да, отдаденост. Да. Но ума просто, това е умствена платформа. Ако ние се опитваме да практикуваме на умствена платформа Бхакти йога, това е много мъчително. Защото от едното правило търчиме на другото правило. То трябваше и това. Това е уморително. В смисъл да помниш правила, това е супер изтощително. Нали, днеска успях, не забравих да направя това, обаче изнъж някой ти казва, да, ма. Обаче направили онова. Няма измъкване, не спасяваме, абсолютно не е безнадежно. За това като си сред бакти е много по-лесно, защото те ти помагат, нали ти казват. Така че без тяхната милост също няма да. Как. Мен ми напомня, в Махабарата имаше там много такива случаи, много той юдишира, като се чуди там какво да направи. И има едно изречение, че пътя на нравствеността е много мъглив. Тоест, кое е правило точно да избереш, нали? В случая не е много ясно, нали? Въпреки че е предписано, нали? Че като си такъв е добре. Те са предписани, има много неща, да, много как неща, ги съвмислиш. Като изпълниш първите 54 и нарушаваш други. След това конкретните условия са различни. Дори едно и също правило. Да. По различен начин. Да. И затова колкото повече знаеш, някой път, нали, изглеждаш и толкова по-зле, с толкова по-става заплетен случай. А всъщност не е така. Въпросът е, че на умствена платформа процесът става тежък и мъчителен. Много тежък и мъчителен. В смисъл мъка. Да. И ние трябва да излезем от умствената платформа и това вече е йога. Нали, когато ние успяваме да усетиме, че се издигаме над умствената платформа. Леко така. Прехвърхваме и някой път. Помисля, каже, имаме визията. Той е като, нали, като се научи да караш колело или нещо такова. Нали? Усещаш го за момент, после пак си... Като интуиция, примерно. Той е точно интуиция. Защото това е гласа на Кришна всъщност. Това е това вътрешно напътствие, което Кришна ни дава. Интелигентността е всъщност проявление на Параматма, на Бога в сърцето. И ние там това трябва да намерим, да
на това да се отдадем и по това да се ръководим, и то трябва да съвпада с всички тия външни правила. Нали? Това ние, защото някой път се отдаваме на нещо друго вътрешно, което е ума всъщност. И тогава външните правила ни показват, че опа, нали, явно, че това... Правим ли разлика между това? Да съм Бога, съвестта и интелигентността и интуицията и всички тия неща, които са уж се в тая посока, но... Принципно, гласа на Бога е посредством интелигентността на Кришна, казва, от медите, интелигентността. И всъщност това винаги, цялата ни интелигентност идва от Бога. Въпрос е, нали, разграничителната способност, когато е в хармония с шастра, тогава сме сигурни, че, нали, това е правилното. Иначе, нали, Бога дава интелигентност и на демоните. Да, значи може да има силна интелигентност, но тя не е правилно насочена. Да, е чиста. Да, точно. И тя пак идва от Бога. Но тогава не можеш да кажеш, че е гласа на Бога, а просто тогава Бога ти дава, нали, според заслугите. Това е негова енергия, той ти осигурява тази интелигентност. Просто ти я използваш по неправилен начин. А съвестта вече и интуицията пак са, нали, ако са в хармония с волята на Бога, са и обикновено това трябва. Съвестта е като част от интелигентността ли трябва да е съвестта? А съвестта винаги е в хармония с Бога. Просто дали си я чуваш или не. Това е гласа на Бога. По принцип, стандартното определение. Пак имаш съвест, ама поне аз така си не потушаваш. Ама съвестта спрямо всичко ли се отнася? Защото интелигентността не може да... вложени в материални работи и друго ще звучи странно. Не, нали? Да кажем, че твоята съвести казва, че колата трябва. Да. Ето, виж, нали има две птички в съсед. Едното е Бога, другото сме ние. И едната птичка винаги говори на другата добри наставления, ако едната я чува. И някой път в такива критични ситуации ние всъщност чуваме какво другата птичка ни казва. Тя ни казва: направи го правилно, това не е добре. Не, въпросът е, че разграничителната способност на интелигентността, тя може да се използва за много неща, докато изглежда съвестта, поне в основното разбиране, не са означава да се различи кой говори на английски, а кой на немски. Да, да, да. По отношение на основния път за живота, на важни постъпки. Да, това са... на това и да са. Интелигентността има 7 функции, те са описани в шастра, но специално съвестта не е специално спомената. Но съвестта е това, което ние чуваме, когато съзнанието ни е горе-долу в някакъв спокоен, чист, възприемчиво състояние. Ние може да чуваме някой път, когато сме извършили нещо лошо, го наричаме съвест, гласа, който ни казва, това не е добре. Но същия глас в други ситуации го наричаме интуиция или нещо друго, което той ни казва какво пък всъщност да направим, какъв отговор на някакво. Той е един и същ глас, но в различните ситуации, в единия случай ни говори, се опитва да ни спре, а в другия случай се опитва да ни тласне, примерно. Или в другия случай ни... Но един и същ глас, източник е един и същ. И да кажеш, че съвестта е главно възпираща или то не. В много случаи. А това въпрос не е използване на думи. Съвест обикновено, да, как да вземе съвестта. Това са дефиниции. Не, някой път е положително. Нали? Съвестта ти казва, това е добро. Това направи. Ти направи това, което беше правил. Да, не, може да не е направил си, ами направи го така. Нали? Усещаш го. Това е някакво... пак вътрешна увереност, че това е, което трябва да се... Това е правилното, нали? По-скоро, нали? Това е дефиницията за съвест. Това е тези нравствените въпроси, това не е да речем по технически въпроси или друго, дето някой откривал компютъра, може да има голяма... Винаги, голяма интуиция, но това не разлика, е съвест. Разлика между интелигентност и интуиция. Съвестта винаги свързана с доброто и злото. И обикновено ми казва това, което общо прието е прието за добро. Но въпросът, че са две. Едното сме ние, другото е Бога. И единия комуникира с другия активно. И ние някой път долавяме някакви неща в някакви ситуации и си имаме някакви имена за това, което долавяме.
Но ние знаем, че някой път някакъв друг глас ни говори. И в случая с... Разбира се, може да е и дяволчето. Има го и това, някой път ни говори. Нали, и един глас ми каза, нали, в пияно състояние, качи се в колата и карай. И... Това е последният глупав съвет, който човек е послушал и така. Така че той има много гласове вътрешно. Въпросът е човек да ги разграничи, кой е на, да, да се научи във всичките гласове да чува Бога. Има упражнение. Е, това е йога. Това е йога, да научиш неговия глас и да следваш него, а не да следваш ума. И си... Но... Защото ума е много се маскира, той като той владее мимикрията до съвършенство. Ума много пъти той, нали, идва и... Сме приятели, нали? О, днес какво ще правим? Има един друг имам, който не сме описали. И всякакви други схеми, да? Да. Въпросът е, че част от йога, освен това упражнение, да, да влезем в контакт с параматма е и свадяя изучаването на свещените писания. И това трябва да се прави редовно. Това е част от практиката. И тогава интелигентността заздравява, укрепва и тогава, нали, няма, няма толкова колебание това сега точно. И това, така ли е, не ли, че ако така... човек му предстои особено важно решение да вземе, той не трябва да го взема веднага и в такова състояние. Мъдливо. Той трябва да си даде нещо да, да разтовари. Да, да, и обикновено също да се посъветва с шастра, с текстовете, с садо, с святи личности, с учител. Как сте винаги търсят потвърждение? Да. Не, разбира се, не тези тура или някакви бъдат нещо. Може да има и такива бъдат, не знам. Но в случай... Стандартното, където търсите, е гуру, шастра, сам. Гуру, шастра, сам. Учител, святи личности, свещени писания. Практика. Практика, и да, и, и така. Когато има покритие и синхрон в това, в тези, тогава знаеш, че си на прав път. Да, някакъв път е бактериите в стомаха става глас, казва, да си сладко. О, да. И те имат желание. И те имат думата. И те имат думата. О, майхо. What about us? Hey, what about us? Тогава трябва да знаем какво да направим. I'll give you some prasadam. Спокойно. Prasadam is coming. За тебе, да, prasadam идва спокойно. Шила Прабхупада. Да ми е сладко. И чай.